От студиото на предаването Делници, наш гост е Майя Манолова. Започвам с новината, госпожо Манолова. 1 май, 10 часа и 30 минути, зала 3 на НДК, учредяването на вашата партия. Да, на 1 май, в 10.30, в зала номер 3 на НДК, учредяваме Изправи се България. Това ще бъде социалната партия на България, защото, както се видя, партия която да защитава интересите на работещите хора, на работещите бедни, на пенсионерите, на хората с увреждания, на семействата с деца, на дребните земеделски производители, на дребния бизнес няма. Няма такава партия. Партията на Нинова се провали в това управление, именно в социалната сфера, в това, че е, не бяха поставени никакви условия mm -hmm. за подкрепа на най-уязвимите, а напротив, в условията на тежки кризи хората са оставени просто да се оправят сами. Расте чувството за несигурност. Българина се събужда и не знае утре какво ще му се стовари на главата. А какво ще му се стовари, ако гласуват за вас? Ние доказахме, че се грижим за обикновените хора и имаме нашите каузи, успешни каузи, както за защита на работещите хора. Преборихме се, макар и като гражданска платформа, за това да си получат заплатите. 1000 души в Ловеч, 500 души в Раднево. Сега подкрепихме стъчкуващите работници от Липхер, шивачките в Дупница, миньорите в Бобов Дол, тези в Оброчище. Подкрепяме работещите хора. Подкрепяме и пенсионерите. Ние сме единствените, които заведоха дела на над 100 пенсионери срещу ограбващото преизчисление на пенсиите. И сега се явяваме и в Пловдив, и в Стара Загора, и в Хасково, и в Русе, на и в Ловечна дела. И другите партии имат юридически екипи. И партията на Нинова има, но те така или. Е Иначе не дадоха нито един юрист, е, който чакайте. да подкрепи Другите пенсионерите. са в, в управлението, да, в парламента. Да, и те си да. очите. Всъщност те участваха в грабежа на пенсионерите. Първата лъжа на това правителство беше точно по отношение на възрастните хора. Излъгаха ги, че с 13% се преизчисляват пенсиите, а реално спестиха да а, отразят увеличението за 2017, 2018 и 2019 година. И тъй като не издадоха един общ акт, с който да. да кажат как прилагат закона, сега се налага на всеки а, пенсионер по-отделно, който се обърнал към нас, да му водим делата с... Очакването, че все ще се намерят честни съди, почтени, които да приложат точно закона и да се види, че социалното министерство, което е под ръководството на хора на Нинува и Нои, са ощетили възрастните хора. Имате ли силата да се борите за по-добри дни на българите? Ще се борим, всъщност, ние сме а, първата партия, която обявява, че се борим за друг тип държава. За, не за държава, която да обслужва елитите и партийната иерархия, партийните функционери, да. която не да стои на страната на приятелския си кръг, а която да се грижи за обикновените хора първо. И второ, нашата битка ще бъде срещу бедността и неравенствата срещу върховенството на правото и изкореняването на корупцията. Защото какво виждаме сега? Всички Модел... започват с това. Ами, да. Ама ние сме го доказали, че го правим. Да. При това ние сега ще направим партия без бюрокрация и без партиен елит. Ще я направим абсолютно а, на а, мрежева основа, без а, партийни функционери, които после да трябва да нареждаме по бордовете на държавните фирми. Защото какво се случи пред очите ни? Ние бяхме по площадите на България. Да, Повече от 100 дни. Ние от Изправи се БГ, а, БГ бяхме в цялата страна, за да се противопоставим, да се борим срещу модела на Борисов. Но неговия модел се възпроизвежда и се надгражда. Просто се сменят кадрите, партийните калини на герб с кадрите на да. Нинова. И това се случва в държавните дружества. Схемите остават същите. Даже се долбогатяват с нови схеми. Знаете, ДКК, автомагистрали, монтажи, тези черни касички, които имаше герб, сега просто са сменили своя собственик с партиите от от новата коалиция. Ще ви върви, ще върви по, по вода. По вода. <сък> Защото не се притеснявайте. Раздадоха... Колеги, може ли още една вода за <сък> да, не, не, госпожа не, Манолова? Да. <сък> Защото раздадоха Министерствата на консигнация. Не забравяйте този момент в студиото. <сък> да, всъщност от тук тръгва по вода на нашата на, на, партия. Да, а, сега да, да продължим. Какво ще обещаете обаче на 1 май в 10.30 в зала 3 на НДК, когато ще учредите. Вашата партия. Точно, точно това, че ще държим на думата си и а, всичко, което сме заявили и в програмата, и в предизборните кампании, ще го осъществяваме. Защото не беше толкова отдавна предизборната кампания, в която продължаваме промяната, спечели изборите. Помним какво обещаха четирите партии в Четворната коалиция. Извинявайте, нищо от тези обещания не се случи. Обещаха необлагаем минимум. Т.е. Да. хората, работещите хора на минимална заплата ще яха да получават плюс 70 лева, ако си бяха изпълнили това обещание. Обещаха пряка финансова подкрепа на най-диско доходните домакинства. България е единствената държава, която не даде такива. Така че, това, което... Да кажем на зрителите, да, да ни извинят, че се засмяхме. Засмяхме се заради да. а, водата, а, и колечко, която поляхме, да за да, да ни и по вода. Сериозно, защото все пак хората очакват доста отговори на въпросите. Ситуацията които е повече да... от тревожна наистина и от а, всичко, което се случва през последните дни. А, пълна безпомощност. А, абсолютна управленска немощ на а, четворната коалиция да се справя с проблемите. Напротив, с поведението си те генерират още и още кризи и още и още проблеми. Така е, но госпожо Манолова, да кажем няколко думи за, за, за ситуацията, в която се намираме. Какво бихте направили, за да се коригират някои от грешките на сегашното правителство? И къде ги намирате за най-сериозни и до ще ни доведат? Ами вижте, до ни докараха. А, а... България да се превърне в газов заложник с, а, а, с а, политиката, която водят. Какво се оказва, че България е практически единствената страна, тъй като Полша вече получи. А, Природен газ, на която са спрени доставките. Всъщност Асен Василев отдавна заявяваше, че той с Газпром преговори няма да води. Извинявайте, сега обясняват, да. че са осигурили альтернативни доставки. На каква цена? Плюс 30% отгоре, кой ще я плаща хората и сега изнемогват. Цените летят нагоре, но те а, нямат никаква връзка с реалния живот. Никаква връзка с проблемите на българските граждани. Да. А, да. Днес не чухме и дума от въпросната пресконференция как ще подкрепят хората, как ще компенсират повишаването на всички цени до сега. Да, но... 12,5% официална инфлация, близо 40% стоките от малката потребителска кошница. Сега като и природния газ скочи с 30%, къде но, ще стигнат цените? Това е въпрос, на който не се получи отговор. Защо спират а, на нас и на Польша газа? а на Германия, на другите държави, които също са обявени за Ами те не отговориха на този въпрос. Да. Те не отговориха на този въпрос. Очевидно а, са направили всичко възможно, наистина да не водят разговори с Газпром, така че просто, тъй като България няма как да остане без доставки на природен да. газ, въпросът е на какви цени ще бъдат новите и кои ще бъдат посредниците, кои ще Много бъдат ми е интересно комисионерите. Как те плащат този газ? Ами как ще го плащат? В държавната хазна, която е под тяхно управление, със сигурност ще намерят пари за новите комисионери, които ще ни снабдяват с природен газ. Тоест, отново, както се получи, ако си спомняте, при повишаването, рязкото повишаване да. на цената на тока, едни фирми правеха огромни печалби на енергийната борса. Те не са пипнали борсата. Правилата са същите, фирмите са същите. Тока стига до 700, до 900, до 1000 лева. Сметката я плаща бизнеса и през инфлацията обикновените граждани. Не направиха нищо, за да нормализират ситуацията на енергийната борса. Погледнете какво стана с продажбата на газ от Чирен. Оказва се днес, че Польша в нейните хранилища са си запазили 86%. А ние, от... 17. а ние 17%. Защо? При положение, че в началото на войната имахме около 48% нагнетен газ в Чирен. Просто новото ръководство, което продължаваме промяната и останалите партии си назначиха в Българ Газ продаваше на цени, които на приближени фирми за износ в Румъния и в други държави. Вместо да го пазят, очаквайки и такъв сценарий че ситуацията ще се си изостри и е възможно да има проблем с газовите доставки. Ние сега имаме 17%. Ами това са болниците, детските градини, училищата, социалните заведения. А, бизнеса, топлофикациите, Доплофикации, хората, пъ... които са на ами друг... а, природен газ. Ами Абсолютно проблем... без хабери. Лукойл може да спре всеки момент, защото работи с руски газ. А, сега аз а, мисля, че, а, Булг... а, че Газпром Спря доставките на да. Газ. За другите частни а, търговци и компании няма информация за спиране на а, техните доставки. Тоест, възможно е фирмата на Валентин Златев, която е посредник при снабдяването а, с газ на. А, Лукойл Нефтохим да продължава да си получава доставки. Ние нямаме информация за това. Mm -hmm. Това, което е сигурно, е, че Българ Газ няма да получава и от днес не получава руски газ. Това, което е сигурно от изявлението на пресконференцията, е, че те преговори с Газпром няма да правят, защото имат планове да осигуряват втечнен газ по други канали. С какви договори, на какви цени, ние не чухме. Това, специалистите, които гостуваха днес пред нас, казаха, че ще стане много трудно и в много дълъг период от. И време. на много високи цени, да. които кой ще ги плати тези цени? Днес обаче президента търси отговор от тях, чии интереси обслужва правителството. Вие ще питате ли, ще Ани, продължите ли? То да? е ясно, че интересите. Да се сменят доставчиците вместо да. Газпром а други е свързан с комисионни. Това са частни интереси. Отново от газовата криза ще се обогатят десетина фирми и хора. Добре, защо трябва да се обслужват чужди интереси? Обяснете ми вие, като ами, човек, това който. Това са въпроси, политиката, които да... трябва да бъдат зададени към Четворната коалиция. Към тяхното лековато отношение към това, че газът за България ще се доставя с 30% нагоре. А може и с повече проценти. А, не дали се струва, че това е економическа война срещу нас? Едва ли не. Ами, а, в някакъв момент тези, които ни вкараха в тази ситуация, наистина ще трябва да отговарят пред mm -hmm. българския народ. Днес те си позволиха. Те си позволиха да кажат на Радев, че позицията му е позорна. Да. Те, които излязоха от неговия служебен кабинет. Забележете, основните институции в България се карат в този толкова сложен момент, кой е националния интерес на България? Президента и правителството. И питам аз как до вчера, когато бяха министри, назначени от Радев, те да. споделяха едно и също виждане за националния интерес. Когато се здобиха със самостоятелни постове на премьер и на, да. на вице-премьер, те изведнъж започнаха да разбират националния интерес по друг начин. И тук само ще припомня, че за Радев гласуваха близо 2 милиона души. Така че българските граждани отдавна са определили кой защитава националния интерес. И това е президента Радев, който отново е на страната на обикновените хора. Отново е на страната на, на обикновените хора. Той за оръжието и така който нататък. Който е да. честен mm -hmm. към българските граждани, за разлика от вице Нинова, която продължава да заблуждава а, българския народ, че българско оръжие не е стигало до Украина. Извинявайте. През а, а, и то а договорите и тези, които са сключили... Ами, на... Напослед... Самолети, политищата, камионите. Ами, те доказателствата са безброй. Като а, се погледне как се, а, как се е повишило производството и износа в пъти. А, в а, военните заводи се назначават хора, работят на три смени и събота и неделя. Ако погледнем на къде изнасят, те изнасят към Чехия и към Полша. А до миналата година ние внасяхме от Чехия и от Полша. И е ясно. Това се прави и през техни фирми. Трансфери, да. тъй като когато става дума за границите на Европейския съюз, се прави трансфер на оръжие, което след това с разрешение на техните правителства, които официално снабдяват Украина с и оръжие. само заявиха, че ще ги снабдяват. Да. Ами да, днес ни благодариха правителството на Украина, благодари на държавите, които предоставят оръжие и, това, и България и... сред тях. Кого заблуждават и на кого да вярваме? На Нью Йорк Таймс ли? Който казва, че американски фирми купуват от България и носят в Украина. На украинските медии ли? На правителството на Украина ли? На а, информацията за това а, как са се повишили производството и доставките? Или да вярваме на Нинова? На кого да вярваме? На okay. Радев ли да вярваме? Или на Нинова? На Нью Йорк Таймс ли? Или на Нинова? На... Украинското правителство или на Нинова? А, значи, демагогията, лицемерието пред собствения ти електорат наистина са а, абсолютно а, ще си сп... неприемливи. Ще кажа най-меката най дума. Обаче днес Кевор Кеврокян зададе един много интересен въпрос в един свой материал към Кирил, Кирил Петков. Момче, ти премьер на България ли си? А, тоталното отсъствие на грижа за обикновените хора. Да. Това е което ме изумява. Хората са разтревожени. Те не са ли притесни... малко опасни за държавата вече? Ами от това, което видях днес на тази пресконференция, наистина се притесних. Наистина се а, притесних от този. стигаш до. стигаща до, до фанатизъм позиция, в която те са абсолютно прави и в която а, тревогите на българските граждани са абсолютно игнорирани. Значи и политиците могат да ни убият с техните решения. Повече от безотговорно е да оставиш България в сегашната ситуация без газови доставки. Всъщност, ние в Комисията по ревизията извадихме цялата истина. И за схемата на Борисов с турски поток. Да. Една инвестиция от 3 милиарда лева, която тежко ощетява България. И забавянето на газовата връзка. Знаете по колко медии ни разнасяха, че сме извадили заплатата и бездействието на шефката, на дружеството, което изгражда газовата връзка с Гърция. И тя продължава да си ръководи газовата връзка. После се захванахме с енергийната борса. Седи си всичко на тази борса. И ръководството, и правилата, всичко си е същото. Българ Газ. Те говорят днес за а, предишния изпълнителен директор. Какво бил направено? Извинявайте, той спечели конкурс миналата година през юли месец да. при вашето правителство. И сега новият назначен от вас, е източил на практика чирен и оставил 17%. Разпродал е природния газ в ситуация, в която ние наистина сме в а, а, критично състояние. И а, още да продължим, но и с а, някои други теми, защото в край на кращата днес много се говори и за доставките на оръжие, вие го знаете, позицията на президента. А, ако вие сте премьер на държавата, как бихте постъпили в този момент? Защото може на би сте спечелите избори. Да. Аз, съм, а, аз съм за честното отношение. Да. Абсолютно е неприемливо, защото със сигурност в Економическото министерство са абсолютно наясно къде отива това уражие. Да. Абсолютно неприемливо е да лъжеш българския народ. Абсолютно неприемливо е да заставаш в полза нито един патрон няма да бъде изнесен от България при положение, че казаха го украинците, казаха го американците. Всеки четвърти патрон е български. Подобно вулгарно отношение към българския народ. Вземане на решения на тъмно, непрозрачно, абсол... е абсолютно неприемливо. А добре, а тази идея на премиера да си подарим заплатите, вие ами... бяхте направили интересно изчисление колко снаряда може Ми да купи, т.е. Че... неговата заплата. Тя да. никак не е малка неговата заплата, над 8500 лева, но един снаряд около 1000 лева. Те са всъщност различни да. а, видове, но взехме една средна цена, той с неговата заплата, ако правилно си е, всъщност превял парите от заплатата, е купил а, 9 снаряда. Но българските граждани, които сме си внесли 10% данък, 20% да. ДДС, а, здравни осигуровки, социални и пенсионни осигуровки. Ние вече сме си внесли над 50% в хазната. Освен това, ние не сме съгласни с нашите пари, или поне аз не съм съгласна за платата ми да ходи да се воръ... да... за закупуване на снаряди. При положение, нашата позиция на изправи се, бе, е, е ясна. Ние сме против износа и снабдяването на Украина с оръжие. Нашата позиция е ясна. Но освен това, е цинично. А, хората, които не са си взели заплатите, знаете колко забавиха плащанията на строителните фирми. А, пенсионерите, хората, които работят на, за 710 лева, като им вземат данъка за 640. Ти да искаш от тези хора да си внесат заплатите, значи абсолютно да не си наясно а кой как живее на работа. ще сметките, разходите, електроенергия и така нататък. Ами... А, това е всъщност парадоксалното, че правителството изобщо не се вълнува от тези въпроси. Нито Социалната да. партия на Нинова и самата Нинова се интересуват от тези въпроси. Възможно ли е наистина България да е единствената държава, която да не е намалила ДДС върху стоките от първа необходимост, да не е сложила таван на цените, да не е свалила ДДС върху битовите сметки, да не е подкрепила пряко финансово уязвимите групи? Само ние, само да. България. Днес сме 27-ми, нали? Вие бяхте също и кандидат за хмет на столицата. Ето какво е казала преди малко госпожа Фандъкова. Нужните количества газ за топлофикация и за автобусите са гарантирани до май. Няколко дни остават до май. Вижте, има европейска директива, която а, казва, че а, запасите трябва да покриват период от 90 дни. От сутринта слушаме и представители на правителството, които обясняват, че можем да сме спокойни с природен газ за един месец. Да. Това е много далеч под а, а, изискуемия минимум. Освен това, според мен Фандукова днес трябваше да се обясня защо е потвърдена санкция от 12 милиона лева по поредния не, некоректно изпълнен европейски проект. Да. Тоест, схемите на ГЕРБ, за съжаление, ги виждаме в а, а, схемите на новата власт. И в земеделието, и в економиката, и в енергетиката, и в пътищата. Да видим как ще се развият нещата. Много работа ще имате като поли, нова политическа формация. А, Трябва да убедите нас, хората, да, хората че хората сте зна... необходими. Да. Хората знаят кои сме. Хората знаят какви са нашите каузи. А, освен това, изправи се България ще бъде част от един по-голям социален проект, който ще се яви на изборите с голяма социална платформа. Тоест, наистина ще представим на хората социалната партия и а, социалните кандидати. Това липсва в момента. Стотици хиляди българи са непредставени. Техните интереси не се защитават, а хората знаят, ние как сме отстоявали интересите да. и, и, на, и на работещите хора, и на пенсионерите, и на семействата с деца, и на малкия бизнес. Дано така, волята на българите за по-добър живот на нас, българите се засили в следващите месеци. Защото Виждам и една доста голяма апатия. Тези дни пътувах много из страната и. Ами хората са смазани. И също хорите. В един е. момент те си дават сметка, че ще имат от мизерните си доходи пари за ток и за хляб. Това е, но. Не знам как ще живеят в следващите месеци, особено ако спре подаването тотално на газ и няма къде да го доставим. Според мен ще се намерят альтернативи, въпрос на каква цена. Просто това ще... Е, тази цена, нали, знаете, че ще бъде калкулирана нагоре. в сметките ни. Някой много добре ще спечелят. Един кръг от дести на души, дести на фирми, много добре ще спечелят... От смяната на доставчика. Спомням си тук в това студио, как коментирахте за няколко секунди, за секунди, някои хора са забогатели с милиони да? заради електроенергия. И за... Ама после в Чирен с да. продажбата на природен газ, който се разпродали новото ръководство на Газпром, по същия начин за секунди продажбата за Румъния на скъпоценния в момента природен газ, защото Доставките са спрени. Едно е да имаме 80% в чира, друго е да имаме 17%. Още няколко думи на финала за новата партия. Заповядайте на 1 май в 10.30 часа в НДК на учредяването на партията. Можете да се запишете като учредители, можете просто да наблюдавате учредяването. При нас всичко е публично, прозрачно. И а, веднага след учредяването, първо ще направим един митинг-шествие по повод Деня на труда. И няма ли да се сблъскате с БСП? Доколкото знам, няма да правят шествие. Ние ще отидем пред Министерски Та съвет ли? да заявим а, а, нашите искания. И след това, сигурно, ще започнем национална подписка в страната с основните искания на българските граждани, които са важни а, за живота на българите. Намаляване на а, сваляне на, на ДДС, таван на цените на хляба на основните хранителни продукти, повишаване на доходите, ръст на минималната работна заплата, да. необлагаем минимум, истинско преизчисление на пенсиите. А, за да видим каква ще е подкрепата за тези искания, след това ще ги отстояваме думи. На, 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 на просто неизбежно наближаващите предсрочни избори, защото тази коалиция а загърби ценностите и се превърна в коалиция за Постове и за комисиони. Мога ли да кажа, че това ще бъде партия с социална насоченост. Това ще бъде социалната партия в България. Хората ще знаят, че това е социалната партия, партията, която ще защитава техните социални интереси, доходите, заплатите, пенсиите подкрепата за малките производители и за земеделците, за малкия бизнес. Бихте ли се коалирали с евентуално новата партия на господин Янев? Да видим къде ще се позиционира. За момента тя по-скоро е в дясно, от център консервативно. Да. Нека да видим как ще изглежда този проект, кога, кои ще са хората и тогава ще решаваме. Благодаря ви, успех ви желая. Благодаря ви, ще ви поканем веднага след учредяването, за да поговорим. Благодаря. И да видим какви ще бъдат органите и кои ще бъдат избрани. Благодаря ви много. Майя Манолова, гост в днешното издание на предаването.